Best for Soil – компост – практическа информация. Здравейте, казвам се Алфред Грант. А, да, се, Това видео на Best for, Best for soil, soil ще ви информира какво е компост, и, както и за и, видовете компост. компост. Можете също да видите какви са ползите от използването на компост, както и какви предизвикателства можете да срещнете при използването на компост. В края на видеото ще намерите допълнителна информация на тези теми. Моля, гледайте още видеоклипове на Best For Soil относно компост и други теми, свързани с здравето на почвата. Компостирана органична материя е продукт. Който е резултат от микробно разлагане на органичната материя при аеробни условия. В зависимост от метода на компостиране, размера, интензивността на работата и входящия материал, може да се проведе голям набор от компости с различни качества. Термофилният компост, наричан още компост с горещо гниене, е най-разпространеният вид компостов продукт. Може да се произвежда в различни мащаби. От малки купчини с ръчно обръщане до трактор или дори методи с са самоходни в индустриален мащаб. Термофилният компост достига температури от 60 до 65 градуса за няколко дни в целия си обем. Тези температури гарантират унищожаване или деактивиране на семена от плевели и патогени в компоста. Верми е най-естественият процес на компостиране. В него участват повърхностни земни черви, като ейзиния фетида, така наречените обитатели на гнили листа. Важно е този процес да не надвишава 35 градуса. В противен случай, земните черви могат да загинят. Вермикомпостът има най-голямо разнообразие от микроби и се счита за ефективен при потискане на някои патогени, но не убива или деактивира семената на плевелите. Затова при по мащабно производство се препоръчва комбинация от термофилно компостиране и верми компостиране. На практика се правят и други методи за компостиране, като полево, повърхностно или гнездово компостиране. При дефиниция компостирането винаги се извършва под въздействието на кислород, следователно методите, които използват анаеробни условия, не са компостиране, а ферментационни методи. Поради интензивната обработка на почвата и други мерки за управление на почвата, съдържанието на органични вещества в нашите почви драстично е намаляло през последния век. Прилагането на компост може значително да увеличи органичната материя в почвата. Намаленото органично вещество в почвата, честата обработка с обращение, намаленото органично вещество в почвата, честата обработка с обръщане, пестицидите и прилагането на минерални торове, Водят до увеличаване на нивата на ниско микробно разнообразие. Компостът е не само ресурс на микробно разнообразие, но и ниша за храна и местообитание на почвените микроби. Дългосрочното и непрекъснато приложение на хранителни вещества от изкуствени торове като азот, фосфор или калий доведоха да, до намаляване на естественото плодородие на почвата и възможност за възстановяването му. Компостът съдържа не само няколко основни хранителни вещества, но и микроелементи и почвен живот, който е в състояние да мобилизира фиксирани хранителни вещества от почвата. Биоразнообразието е основното предимство на природата в борбата с доминирането на определени видове. Като фермер и производител можете да се възползвате от компоста, за да върнете биологичното разнообразие във вашите почви. И да потиснете болестите, които се развиват в тях. Кои са основните предизвикателства при производството и прилагането на компост? Компостът или дори ресурсите за приготвяне на компост не винаги са налични. Този проблем обхваща технологията за производство и разпространяване на компост. В зависимост от района, трябва да се вземат под внимание различни разпоредби за производството и използването на компост. Съществува и риск от замърсяване на почвата с отпадъчни отпадъци или тежки метали от компоста. Ако искате да получите повече информация за компоста, не се колебайте да проверите веб-сайта Best for Soil, където можете да намерите допълнителни материали.